Как се създава диктатор? Правила за абсолютна власт. Диктаторите не се раждат, те се изграждат. Властта идва чрез стратегическо планиране и безмилостно изпълнение. Най-успешните диктатори идват на власт в периоди на криза – икономическа, социална или политическа. Хората, изпаднали в отчаяние, търсят спасител. Предложи ред и стабилност. Обещания, които никой друг не е готов да даде. Контролира информацията. Всяка диктатура започва с контрола върху медиите и информацията. Истината трябва да бъде пренаписана в твоя полза. Когато информацията е централизирана, народът се превръща в слушатели, а не в мислещи граждани. Елиминирай опозицията. Несъгласието е опасност. Всеки, който се изправя срещу теб, трябва да бъде неутрализиран. Превърни опозицията в заплаха, а съпротивата в предателство. Притисни ги с репресии, цензура и страх. Създай култ към личността. Няма значение дали си просто човек. Ти си символ, спасител. Ликът ти трябва да бъде навсякъде, по улиците, в медиите, в сърцата на народа. Ти си олицетворение на бъдещето. Създай външен враг. Най-важното за диктатурата е да обедини нацията срещу външен враг. Това оправдава репресиите и също така укрепва властта. Чуждата заплаха дава възможност за постоянна мобилизация и оправдание на контрола. Така се създава диктатор. Чрез манипулация, страх и абсолютен контрол.